конюнктура, нейният завършек дава свобода, независимост на България. Тя полага и началото на новия европейски път на нашата държава. Без 3 март нямаше да има съединение, нямаше да го има и официалното провъзгласяване на независимостта през септември 1908 година. 3 март осмисля живота на много поколения, които се стремят към реализацията на националния идеал всички българи да живеят в една държава. Плевен заема особено място в историята на руско-турската освободителна война, защото именно тук, в Плевен, се водят решителните битки, които определят изхода от войната. Героичната обсада на Плевен, четирите штурма, които водят до капитулацията на армията на Осман Паша, действително остават в паметта на всеки един българин и на милиони руснаци и представителите на други народи, които са участвали в освободителната война. Тук в Плевен има и огромен брой паметници, посветени на войната и на подвига на освободителите. Това не е случайно, защото духа и спомена за войната, за нейната историческа мисия е особено жив във вашия град. Но всяка една историческа дата ни служи не само за да отдадем почет на героите, да сведем чела пред тяхното дело, пред тяхната саможертва, но такава дата има смисъл, ако тя ни дава отправна точка и за бъдеще. Днес България вече е пълноправен член на Европейския съюз. Една мечта, към която се стремяхме в продължение на дълги години. И това членство разкрива нови възможности пред нашето развитие. Пред един по-подреден, по-свободен, по-заможен живот за всеки един човек в нашата страна. И ние трябва, осмисляйки делото на нашите предци, на героите от освободителната война, стъпвайки на техните идеали, да ги реализираме в новите условия. Когато на българските граждани не им се налага да дават своята кръв за свободата и независимостта, но ние трябва да намерим нашия път, нашето място в обединена Европа, в глобалния свят, гордейки се с нашето историческо минало, да направим страната ни такава, че да се гордеем с нейното настояще и с нейната перспектива. Това е наша обща мисия. И само обединени в съгласие, в демократичен диалог, можем да реализираме тези голями, амбициозни цели пред всички нас. Уважаеми приятели, позволете ми да ви поздравя с националния празник на Република България, да отправя най-сърдечни благопожелания към всички вас, към целия български народ, да си пожелаем просперитет, демократично развитие, добро самочувствие на истински европейци и още веднъж да благодарим на подвига на тези, които помогнаха и страданата свобода на България. Честит празник! Героите, отдали живота си за освобождението на България.